Пан Пок. Все сложится. Стига? Ами така се прави ток. Ще я направим сложить. Лъжички. И тук. Затова ти говорих, що няма такива вълноломи. Изобретателя Варнавица. Не дърпай. Дърпай, дърпай. Не ме лъчи ти. Къде е това тока? Това както си беше гладко, изведнъж почна да става някакви работи вътре. Тайфуни. Виж колко енергия трябва на хората. И оттам почва.
Ядра снимай. А, чети, чети. Ама трябва да го разкрачеш е така, като това. Интересно.